Здравейте, пътешественици! От тук започва нашето приключение до ждрелото на река Ерма. В момента вървим по екопътеката и се разкриват чудесни гледки на скали, както и на река Ерма. Малко по-късно във видеото ще разберете малко повече за самата екопътека, както и за всички останали неща. Както виждате, стълбите не са в много добро състояние и тук трябва да слизате с особено внимание, така че за момента спирам видеото. Намираме се точно под реката и е доста шумно. Може да се клати леко, така че когато преминавате от тук, повишено внимание. Преминахме през тунела и се наслаждаваме на прекрасната гледка, която ни осигурява есента. Да, бях прочела, че и този водопад също е тук, обаче май няма да успеем да стигнем на него. Няма да успеем, защото времето ни притиска. Много хубаво да знаем, че можем да дойдем тук отново. Това е доста близо от София. Да. 75 км. Да. Рибарник има. Място за хапване. Много хубава идеята по средата на екопътеката да си има пейчици. Да. За почивка. За първ път, между другото, виждам такава екопътека. Да. Когато е с Здравейте, пътешественици! Както споменах по-рано в видеото, ще ви попрочета малко повече информация за Трънската екопътека. Трънската екопътека се намира на 80 км западно от град София, почти до границата с Сърбия. Състои се от две части. Първата минава по ждрелото на река Ерма, на 3 км от град Трън, а втората част минава покрай река Ябланишка и се намира на 11 км от Трън. Втората част от маршрута е по-трудна от първата. Най-дългият маршрут е 13,2 км. Двата по-малки маршрута могат да бъдат изминати за около час и половина и 3 часа. Има свлачище. Иха. Да, големи. И пътя проходим с автомобил. Или джип. Поне за сега, докато не е паднал снегът.
минаваме през още едно тунелче, което е доста интересно, но и доста плашещо, ако не сте от хората, които харесват затворени и тъмни пространства като мен. Надали ще ви харесва. Погледнете на каква къщичка попаднахме. Много готина. Аз и приятелят ми много харесваме такива къщички за аутсайдери. Напишете долу в коментарите, ако и вас ви кефят такива къщички. Пристигнахме до някакъв пътепоказател, така, който ни показва, че надолу този път води към Рибарника, както и към Панорама църквището. А нагоре вижте колко много също може да се види, което е чудесно. Сега сме се запътили към Панорама църквището, като пътепоказателя ни показва, че пътят до там е 1 час 2,3 км. И... най-интересно е, че има панорама, която е над 160 метра. Да. По-равниче или нещо такова. Има хубава гледка със сигурност. Чудесна гледка, да. Също много харесваме гледките. Въобще нашата родина е доста красива и си заслужава да обиколите колкото се може повече места. Коте! Няма да ни обърне внимание котенцето. Уникално е. Препоръчваме тази екопътека с двете си ръце. Със сигурност ни става една от любимите екопътеки в България за сега. И със сигурност ще снимаме още около 5 видеа, защото сме решили да посетим останалите 5 продължения на екопътеката. По пътя стигнахме към... по-скоро стигнахме до Рибарник, но в момента, както виждаме, не работи. Не, че щяхме да ловим риба, нали? Ние не сме рибари, но мястото изглежда доста симпатично. Така че, ако някой е запален по рибарството, може да дойде тук. След време установихме, че всъщност там не се лови риба, ами се ходи на пикник или се ходи да хапнеш, ако си гладен. Приятели, сега сме сменили маршрута, решихме да отидем до село Банкя, защото там, където ви показах Рибарника, беше заключено, затворено частен имот, а самата екопътека водеше нататъка. И ние решихме да сменим маршрута до село Банкя. Стигнаме до някакво местенце, дето се пресича реката и продължаваме напред. Пътя води към Ябланиското село. Да, но би трябвало да води и към село Банкя, да, към което сме се запътили, защото то е най-близкото. А сега малко повече информация за река Ерма. Ерма е река, която протича през територията на Сърбия и България, ляв приток на река Нишава. Дължината е 74 км, от които 25 км в България. Река Ерма извира на 1384 метра надморска височина в западните склонове на планината Кървав камък. След поход 1 час, ето вижда пътепоказателя какво показва, но след поход 1 час, мисля, че вече навлизаме в село Банкя. Приятели, намираме се наистина вече в село Банкя. Ето тук има
бунгала, еко бунгала, в които може да останете да поспите, ако сте планували да се разхождате малко повече. Но на нас това ни беше крайната дестинация. Тук също има бистро, което е доста готино. Със сигурност ще посетим отново. Самата екопътека много ни допадна. И сме решили да обиколим всичките места към нея. Надявам се да ви е харесало нашето приключение. Този път до Банкя. До село Банкя. Да не се объркате с града Банкя в София. И едно малко приятелче. Ние сме любители на котки. Ние сме огромни любители на котки. Имаме си коте, там си имаме и куче. След като погалихме това сладко котенце и обиколихме село Банкя, решихме да се върнем обратно към колата, защото огладняхме и вече започна да се стъмва. Стигнахме обратно, откъдето започнах нашето пътешествие. Надявам се, че нашата разходка ви е харесала. Ако ви харесва, може да... Давайте един лайк. Да, и да споделите нашето видео. И се абонирайте. Може да се абонирате за нашия нов канал. Очаквайте нови следващи готини видеа. Чао от нас!